Здравейте хора, аз съм Бъкс 500 и тук при мен е Владко 00 и сега сме в Adventure PvP. Кажи хай. Давайте. Хора. И сега ще правим меле. Ара, Владко скача и пък кой скочи. Да пусна и фрапса. Ако искаш ти снимем, не знам. Аре, пусна фрапса. Ара, аз се бия. Сега аз. О, убих. Аз го убих това, ама той е първо двойка май. О, чуете леко мишката. Митята. Да намали малко. Те от телевизор. Окей. Айде, митята ме нагъна. Едно, три. И какво става хора, аз съм Владко, тук сме на бокста. Хай. Здрасти. Ай, той снима. Ай, той умира. Ауф, тъпо. Митята ще умре. Много леко ми насича. Къде си? При пустинята се мелиме с митята. Се бием с митята. Некои бегат в пустинята съм. Да, бягате. Фуруса ще умре. Фуруса умира, брат. Махи тъпото. Отдеве имаше с кой се бия, сега няма. Бъдме дозва. И да, той сега ние сме от 3 в 1. Айде, свърши спида. Ито. Не, защо лев. Левка. Фиксваме работите и... Като гледам, нямаше никой за да PvP, но преди колко хора бехме и просто ако знаете какво парите са вижте. За то може да сме малко, може да сме просто неубиваеми вижте. Владкото умря само един път. Запрещихме и умрях. Не, то са така с най-хит с тази чива на неговата братчука, ама аз ме взех, убил го после. Мамо как тук зацепи... А не убих траса, бе, ако убих, да, F4. А как се рефрешват чунковете? F3 при мен става. Не става само F3. Ето ми при мен. Его ме интересува.